Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Костов пита: какви са перспективите за развитието на общо казано на Red Bull през 2022 година, предвид работата на автомобила през 2021, напускането на Honda? Дали отбора ще се бори за средата на решетката в следващото световно първенство през 2022 година? Според мен не бих казал, че можем да прогнозираме, че ще стигнат до средата на решетката. Може би в някаква степен напускането на Honda ще се отрази негативно, но пак казвам малко условно, защото Honda първо не си тръгва напълно. Honda ще продължи да работи по задвижващата система, да изготвя компоненти за нея, да следи нейната работа. Да, те ще бъдат зад кадър, ще бъдат с съвсем различни вече връзки с Red Bull. Red Bull като цяло има структура, която е изключително мощна. В крайна сметка си мисля, че Адриан Ньюи, начина на работа на целия отбор около неговите идеи, може да направи така, че те да запазят лидерска позиция. Сега дали ще бъде абсолютна доминация, дали ще бъдат в челото, но според мен до средата на колоната трудно можем да прогнозираме, че ще се отзуват, макар че и това е възможно, защото другите правят много големи крачки. Ние говорихме за развитието на Ферари, за развитието на Макларан при ограничените бюджети. Си мисля, че тяхната по-спокойна работа в финалната част на 2021 година може да им даде позитиви. Мерцедес е в близка позиция до тази на Red Bull, разбира се, в по-добра позиция, защото няма напускане на основния партньор, който прави задвижващата система, но там също има една, как да кажа, вече промяна в управлението на Brixworth, има промяна в начина на работа на самия отбор. Някои неща започват да личат и няма да им е така лесно, както 2014 до 2020 година. Нали? Мисля си, че и при тях може би няма да бъде същата доминация, макар че не се знае. Когато правилата се променят, всичко може да се измени буквално в един определен момент и да излезе един или друг отбор с вълшебно решение, като двойния дифузиор на Браун. Ако някой действително прочел по-добре правилата от другите, може да постигне по-добър резултат, другите да се окажат по-назад. Но не мисля, че чак такъв срив можем да очакваме при Red Bull, но пак казвам, никога не се знае. Значи, като се върна така назад в годините, си спомням 98-ма година. Това е след титлата на Жак Вилньов, поредният триумф на Уилямс, как абсолютно никой не можеше да си представи срива, който те преживяха през 98-ма с въвеждането на гумите с канали, с един куп неща, които увредиха техния интерес и нещата много-много се промениха. Така че нищо не можем да кажем от сега. Според мен, да, може би ще има някакво отстъпление в представянето им, но чак да слезе до средата на колоната, по-скоро не ми се вижда реалистично, макар че не мога да се ангажирам със сигурна прогноза. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.